Здравейте хора, аз съм DarkmasterBG и днеска правиме трети епизод на Outlast. И оттам да където стигнахме, сега ще видиме. Ти не го помня много добре. А да, помня го. Мелард. Еми, добре, оттам да сме стигнали и го започвам. Не знам, в смисъл, аз би трябвало да съм го сейвнал хора, но... Да, тук трябва да прави автоматичен сейф. Да видим така, ако трябва пак ще го минавам. Не, че вече не сме го минавали. Добре, тук сме. Това там го снимахме. Тук... Хора... Като гледам... Ще има як бой. Хора, тук малко почвам да се стресирам. Но ще бъде. Хора, аз не знам на къде хора. Давай, хор, дай. Я чекаю.
Дайте ти нещо да изключиш джойстика, не знам какво. Къде? Дай му! Харава! Харава! Priest's guy, aren't you? His witness or whatever, you must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy? You old two martini lunch? Have a little confab, blah, blah. Look, a little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Брат, защо от майше катерина на... О, не, ще бяло яко. Ви трябва да запълна цялата карта. Та, не 100% не е. Аз съм Сюрчо. Това става да съм Сюрчо. You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free! I'm in no hurry. No? Alright. Those are the grindstone, I like that. Okay, then. Right, this way. Hello, brat. Mm-hmm. Oh, fuck! No, brat. What's wrong? Oh, shoot, the guy's the brat. What? Ела тук! Не ме предавай! Ти му ли? Къде? Ела си ти му. А! You're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of looking at my own stance. Брат, боже, ти му, боже. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation. You'll just need a second to wash up and and it'll give us a chance to talk. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just God died with the gold standard. We're on to a more concrete thing now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Make believe. You paying attention? Don't pass that on me. There's still a lot for you to absorb.
Не, ну защо просто врат? Давай, врат, не, брат. We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Вот это два просто, но усилен, брат. Дай. Нереална повърня, брат. Вида за тя малко. Добре, съм тя слива. Тук чакаме. Дай, брат. О, не, не, тук. Ама аз ще се скрия с чисто или го. За да гледам какъв хора е от качалка. Хора, тук остава още тяга. Къде го той, бе? Човек. Велики кине, брат.
О, тук ще влезем в подлъгото за малко. Хора, нещо не ми хареса така, дайте го правим много скъпо. Защото не знам точно на къде сме, а аз се отвежам за тук. Фрейгър, Фрейгър. Дай му, дай му, дай му. Хайде, дай. Пути. О, фак. Арде! Арде, брат! Хора, не знам на къде точно трябва да ходя. Не знам, че тук става много нацепен. Хора, тук правим. Тук за това ни е първото умиране, защото не знам точно на къде трябва хуй. Забравя съм тук. Тук много ми е забъркана картата и забърках много жестоко. Его, брат, его. Аз не знам хора на къде трябва хора. И мисля, че тук ще има четвърти епизод, защото малко ще се бъркам доста. Тук врата е тъмница. Като гледам, да. Тук почвам да откачам. Да. Защото то се обръща на. Харе, то къде е?
Нали го чух? Хора, еми това беше от мене. Аз бях DarkMasterBG и абонирайте за моя канал, дайте един лайк, оставете един коментар.